Здравейте, аз съм Ксерис ТВ и днес сме с Елит Не, Делта. Нонобо 2. С ето готин. Нонобо 2, бе. Но, Нонобо 2. вече си го каза. И днес ще играем Skywars. Ара, да скачаме. Чакай. Скачай, още двама. Така. Скачаме. Ни обичаме да скачаме. Така. Къде си? В някаква базичка. В една. Пек бахти въпроса ти зададах. Къде си? В някаква базичка. Имам 5 диаманта. Бось направя. За 5 диаманта, ако имаш... Аз отивам на самолет обаче. Не ме Ще се ме търпиро. Мързи ма да енчантвам. Ти там ли си? Ма ти как си Айран? Да, вярно е. Аз съм Да. забравя. Ето ми забрави. Абе, я не ме говори, бе. Се те махам от приятели. Аз ли? Мама ти да иба, путка ти лейнина, бе. Мене ще му убиваш, бе. Пич, снимаш клипче. Знаеш колко ми пука, бе? О май гад. Амено. Нема. Това съм аз, знаеш. Чакай малко, да ям голда. Опа. Това съм аз. Чакай малко, че трябва да ям епълки. Охо. Трябва да вземам диаманти, то ми ги зепет. Не ми говори. Там има един айрон, не знам, аз мога да отивам, Айран ли? Там има един... Аз съм супер всички диаманти. Къде го е? Долу. Его Долу има някакъв айран. още един умря. Аз се правя на Джонсона и слизам долу в самолета. Окей. Слизам от самолета и се правя на Джонсона. Да, бе. Брат, аз вече имам 11 диманта. Само някой да не ме пресрещне тук, защото ще ме напред на гъс. Долу има един. Шмуга. Къде? Долу под самолета. Айранка ли? Да. Fuck you. Аз да му скачам ли? Ми скача му и аз опитам да дойда. Че аз направя поне един честплей това се. Аз нямам гащи, брат. Ще го победа, бе. Мен никой няма ме победи на ПП. И аз скачам. Аз го бих, брат. Дай ми гащите. Гащи. Неговите. Неговите? Окей. Айран гащи. Дъж. Да. Да почваме. Не, чакай малко. Значи малко левел. Мерси. Кот станеш там. Чувствам се богаташ. Айде бе, стига да ме пълни с буклуци. Ма ти не ги взимай, бе, брат. Аз ги метна тук, че не ми кят. Айде бе, един крафтинг. На крафтингата би... Да, брат, нямам крафтинг. Тук метах един. Само карка нямам. Това казва ли са точно когато се качи горе? Так му взема още лазурит. Амено, дориме, сина! Да, бе, брат. Взех, нали се сещаш, вместо... Но аз ще взема енчантинг вместо това, нали? Енчантинг вместо крафтинг тейбъл, да? Сега ще затворя вратата и така. Да не ме убиеш! Да, бе, Не ме убивай, брат! скочих ти, бе. При тебе съм. Не ме ли виждаш? Аз ще метам с парашут. Гледаш ли ме? Абе, брат, ти къде си е? Глей. Купърлих. Аз чупа тук един камъни. Гледаш ли? Къде? Видях. Гледаш ли? Лабунга! Завайте! Майко, какви са тия глупости, бе? Аз малко трябва да се енчантна тук. Бе, тъско ще енчантва. Един ще обутна. Силно не го знаеш, той е един елит делта. Сега ще обутна Слава. Като кажа, чай малко тук. Ела бе. Да. Чакай. 10 крачки ли ще преброим? Аз сега медър първо, така че почвам с бокчета. Аз пък нямам нищо, бе. Аре, тук някой тук да е забрал лък. Fuck you. I'm the noobing. Не съм си енчантнал каската.
О, тук има и лазурит, икра и енчантинг. Аз тук си граждам територията с торчове. Глей. Всичко е в торчове. Което е в торчове е мое. Те предпазват от злини. Ще викам мама. Познавам една злина, която идва при теб. Чакам я. Мама ти, мама ти, мама ти! Мама ти! Палих се. Браво. Това беше много брутално. Айде, скачаме Чакай, ли? чакай на 3. 1. Айде. Не, скачаме, бебеч, бебеч, Аз си бебеч. вземам моя кит обаче. Не, честно е, брат, аз го нямам. Кой бе, то е слакът ли? Не слъкът се. Аз нямам никакъв нов кит и се дразня. Мега плюс има айран кита. Аз ако съм с айран кита, няма да умра, бе. Умри, бе, машина, уи, машина. Сега брат някакъв те убива. Само дека ти кажа машина и някакъв идва. И ми иби майката в гъза. Аз в момента се опитам да убия някакъв. Не. Не ти, не ти. Тан, тарадан, тан, тарадан, тан, тан, тарадан, тан, тарадан, тан, Още да умре. тарадан, тан. Аз си направя диамантен меч. Аз съм следата. Кога, кога. Абе, ще ми оставиш малко итимки. Окей бе. Чакай малко, че този сендър първо има бъз да не ми скочи изведнъж. Бзе, ти би ти страх от едно бибе. Бибе, ти си бзе. Страхта или бе? Ох, бебчо. Какво ли се каже тиба, мамата тия? Брат, то с посредата е рънка, аз ям голденка и казвам мамено. Айде да ми скача. Що не се телепортнаха, е? Защото явно не си оцелил, брат. Амено! Алелуя! Алелуя! Лапай ми ихо! Тутко, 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 тутко! Убили го бе. Ей! Ти си, стой сама, ти са, бутах са, уи. Лутах са вика. I'm the уматен човек! Yes. Ще те ебе в гза, да. Ще ти ебе путката, Вижка яка песен е. Това е